ai crescivo tu bebe, a subicem samo tebe, smalki te očički, rad boš kšti vsički. Красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички, да ни гушкаш всички. Красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички, да ни гушкаш всички. Красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките очички, радваш къщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе, с малките ръчички, да ни гушкаш всички. Кой е мама Кирило Текица?
coi, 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 amaru și voto. E tu, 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 si an amaro suno. Thank you.
zilnes man, te no koni naf man. Živina samim čresu te, čresu te tišina. Vina gite sled vina v tu, do kraj te rudas tu. Blagoslovin man, bela, blagoslovin. Kus mogav te godine amen, a da lepo ja te blagoslovim mandela, pomažinen man. Tu duho smagav te godine amen, a da lepo ja te.
prevastenza, o devel tishingas, prevastenza, o devel tishingas. Sarna naite loshana, sarna naite gilaba, sarna naite sujina, prevneske. Sarna naite loshana, sarna naite gilaba, sarna naite sujina. Sarna naite loshana, afsana naite gilnava, sarna naite sujina bebeleske. Sarna naite loshana, sarna naite gilnava, sarna naite sujina bebeleske. Sarna naite loshana, afsana naite gilnava, sarna naite loshana. Amesinam lulugia, bi pane skoro našti. Ako pane napijav, budka šukova. Amesinam lulugia, bi pane skoro našti. Amareja, demla gudleja. Sarte oba panite pia de la barea de la gudlea tu sarte oba panite pia niesme kato cvetja i ne možem bez voda ako voda ne pijem šte uvek neme. Jesme kato cvetja i ne možem bez voda, ako voda ne pinem, šte uvek neme. Tatko nebesen, ti si čudesen, izdiga me na tebe od srce. Tatko nebesen, ti si čudesen, izdiga me na tebe od srce, tatko nebesen. Thank you.
Ah, show que eu canto, pô, por favor.
100. Ce te lau, de pastilier? Pastilier? Ce pastilier? A, Victo, ce ne plăcăm și în asta? Nașcă, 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 Fate. Ma spiela. Hai.
Stai. Haide, Ianco. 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 Haide, mă, haide, papa, haide, mă. A, ce face? Abia, haide. Haide, sa ti vestite avel. Ek baro praštire ste kerela ki baba lako papu slake. Ek la čomru šoro te lezle 4-5 hudini. A, mogo 4-5 hudini. A, ni moj brat ugas. Ne, ne. Dobre. Živo, kaj jas postaj hala? Aj, da. A veri, si, da. Mitko, prela paš nami do brzo. Dajde, gati, sarmu ti dej. Mitko, a starne znali? Ma preša. Vale.
Fizde, fizde, fizde. Fizde, fizde. Fizde, fizde. Fizde, fizde. Ениз белята, ищам да се вардиш. Малай, тоз път падаме. Аз ще дадам с сенджири. Ениз белята. А, му дадам с сенджири. Чакана, там му дала с гизо. Ам ли че от тюба? Хорошо. Така, благословен да бъде нашия Господ и Спасител Исус Христос, който отново този ден ни събра тук в молитвения дом, за да може да споделим радостта на това семейство и да предадем в Неговите ръце това малко ангелче, с тази вяра и тази увереност в Всемогъщият Господ, че Бог е този, който винаги пази, винаги закриля и винаги се грижи за семействата, за децата ни, за домовете ни. Знам, че всички, които сме тук в този ден, идвайки на това място, знаем, че тук е мястото, където живее и обитава и присъствието на Бога. Знаем, че идвайки в молитвения дом, прекрачвайки прага на молитвения дом, носейки това дете на това място първо, преди това дете да влезе в дома си, ние знаем, че от тук нататък ние трябва да живеем с тази вяра, с тази увереност, а че Бог е този, който най-добре знае как да се грижи и знае най-добре как да пази децата и семействата ни. Нека Бог да ни благославя. Защо го казвам това, скъпи брати и сестри? Защото всички много добре осъзнаваме и знаем. Може би ние не го изповядваме с устата си, но вътре в сърцата ни имаме тази увереност. Когато той е човек на някаква беда, някаква трудност, някакъв проблем, първото нещо, към което се обръщаме, ние викаме Господ. Знаете ли защо се случва това? Защото той е нашия баща, нека Бог да ни благославя. Псалом 21 казва, че ако Господ е нашия пастир, ние няма да останем в нужда. Защото Бог по един прекрасен и чудесен и уникален начин ни избавя от всяка беда, от всяка трудност, в която ние попадаме. Бог по един прекрасен начин се грижи за нас и Бог по един прекрасен начин показва милостта си. Затова сме тук тази сутрин или този обеден час вече. Да представя малката Петранка в ръцете на Бога. Всички много добре знаем, скъпи брати и сестри, че това дете неговите родители, неговата майка, неговият баща ще се грижат за него, както бабата и дядото ще дават всичко от себе си, всички усилия, за да може това дете да расте в радост и в мир. Но знае, че Бог е този, който най-добре дава мир. Бог е този, който най-добре може да пази семействата ни. Затова идваме този ден пред него, да пренесеме малката Петранка в неговите ръце, да я представяме и живеме с тази вяра, тази увереност, че Бог е любящ баща, който знае как да пази и да закриля. Ще помоля всички, нека да се изправим. В знак на почет и благодарност на Бога, все пак ние прекрачихме прага на молитвения. Знам, че много от вас не сте се покаяли, не сте се обърнали към Бога, но моля Господ да докосне сърцата на всеки ден от нашето село, защото времето наближава, Христос идва. И когато ние се обърнем към Него, идвайки при Христос, ние предавайки живота си в Неговите ръце. Той е този, който най-добре се грижи и пази всеки един от нас. Бих желал сега всички да изкажем да затворим очи и да изкажем една молитва към Бога. Знам, че Бог е правил в живота на всеки един от нас това нещо. Няма значение, че ти не се покаял. Ти можеш да дойдеш пред Него, защото Той е твоят баща. И те може да му кажеш, татко, аз идвам пред тебе, те моля, благослови това детенце, благослови това семейство, благослови моят дом и моето семейство. И знам, че Господ ще чуе всяка молитва и Господ ще благославя и пази всяко семейство. Нека да затворим очи и да се помолим. Отче, Всемогъщи Боже,
Отново за часта, те ние се радваме. За тази възможност, за тази чест и привилегия, че отново прекрачихме прага на молитвения дом, Боже мой, и заставаме под ножието на Твоите святи, скъпоценни и бащини, но все Боже. Идаме, скъпоценни Татко, с огромна любов и огромно желание тази, този час, Татко, да заставим пред Тебе, знайки, че когато дойдем пред Тебе, Господи, ние може да намерим винаги отеката Ти. Винаги може да намерим милостта Ти, Боже. Винаги може, Татко, да погледнем Твоите ръце, които са огромно протегнати към нас, готови да ни вземат от Твоите обятия, да ни гушнат, да ни благословят, да ни помажат. Боже, ние Ти отдаваме слава, величие и хвала този ден. Затова, че Ти, Господи, зарадва това младо семейство, Боже, като им подари това малко ангелче, Господи Боже, като зарадва този дом и това семейство, скъпоценен Татко. Благодаря Ти, Отче праведни, на първо място за това, че през тези 9 месеца, Господи Боже, по време на бременността, Боже, на тази майка, Ти беше с нея, Господи, Ти опази. Ти, Господи Боже, даде едно жизнено, едно здраво бебе, Господи Боже, мое в утробата й. И сега, Боже, ние виждаме, Татко мое, това бебенце, не вече в утробата на майката, но ние го виждаме вече в ръцете на бащата, Боже. И това ръцете носи радост и благословение в този дом, Боже. Татко, ние те молим в името на Исус, Ти да благословиш, да пазиш и да закриеш, Господи, цялото семейство, целият дом. Молим Ти, Отче Святи, в името на Исус, Твоята десница да бъде върху този дом, Боже. Ти да, Господи Боже, да се грижиш. Знам, Господи, че бабата, дядото, майката и бащата ще полагат толкова усилия, толкова труд, Боже, за да отгледат това дете, Господи, в радост. Но знам, Господи, че най-добрият баща, най-добрият милостивият, загриженият си Ти, Боже мой. Затова, Боже, издигам Ти пред Тебе и Те моля, Татко, Твоята любов да слезе върху тях. Ти да помажеш и благославиш този дом и това семейство. Боже, не оставяй останалите, които са дошли, да се радват заедно, Татко, с това семейство, Боже, на този дар, който Ти подари на това семейство. Боже, моля, Те благослови всяко семейство и всеки дом. И нека мирът и присъствието на Святия Дух да бъде върху всеки дом, Боже мой. Благославям всички, които са прекрачили прага на молитвения дом. Благославям децата им, семействата и домовете им, Боже. И моля мирът на Святия Дух да слезе върху всеки един и да пази, да се грижи за всяко семейство, Тате. В името на Исус Ти благодарим и всички заедно казваме Амин, Боже. Така, скъпи брати и стари приятели, ако искате, може да седнете. Сега ще изпеем една песен с мен в името на нашия Господ. Алилуя! Имаме радост и благодарност от сърцата си.
И ми всеки благодат на Бога, ние заставаме само от среда. И знам, че тази вечер всички имаме благодарност. Искаме този ден да отдадем слава на царя, защото Бог заслужава, скъпи приятели мои. Бог дава толкова много сили, полага толкова много грижи за всеки един от нас. Отиваме при
унези врачки взимали по едно яйце, чупили по едно яйце, детето спира и на другия ден реве повече. Чуйте ме всички, искам да ви кажа нещо. Ако искате вашите деца да бъдат благославени, не чупете яйца, не хвърляйте там въглища, сол, какво се прави, не знам. Ако децата ви плачат, помолете се, търсете Господа, за да може да дойде благословението, мирът и присъствието на Бога върху децата ви, да не дойде проклятие върху децата ви. Господ сега, ще вземе това детенце и от тук нататък той знае как да я обгрижа, знае как да я благославя и знае как да я помазва. Халелуя! Искате ли това дете да бъде помазване и благославяне? Който иска да бъде благославен и помазан, нека да се изправи. Всички. Величествени Боже, заставай под ножието на Твоите святи, скъпоценни носи, Татко. Знаем, че Ти си най-добрият, най-грижовният, най-любящият, най-състрадаващият баща, който толкова много обичаш нас, хората, Господи, че Ти беше готов, Татко, да се разделиш на най-с най-ценното и най-скъпоценното, което имаш. Ти се раздели със собственият си син, Ти изпрати си ръци тук на тази грешна земя и Той отиде на кръста, беше прикован и Той умря заради нашите грехове и беззакония. Ти, Господи Боже мой, го пожертва, за да можеш да се придобиеш с много синове и дъщери. И този ден ние Ти благодарим за Твоята голяма милост и огромна любов, която има в Твоето сърце към нас. И сега, Боже мой, представяме пред Тебе това малко ангелче Боже. И молим в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, Ти да вземеш тази Твоите святи, прободени ръце, Ти да се грижиш за нея Боже, за нейното спокойствие, за нейният мир, за нейната отека, за нейният нормален растеж Боже. Всемогъщи праведни Тате, властта и силата, която ни е даден от Тебе, аз помазвам сега това детенце, Татко, в името на моят Господ и Спасител Исус Христос, и е издигат Боже мой пред Твоите святи, скъпоценни бащини ръце. И моля, скъпоценни Татко, Твоята река да бъде винаги върху нея, Боже. Моля, Отче Святи, в името на Исус, Ти не предпазиш от всяка тъмна, нечиста, демонична сила, Боже. Боже мой, не позволявай никога, Боже, това дете, Господи, да има скръб, това дете да има болка, това дете, Боже мой, да има безпокойство, Боже. Но моля, в името на Исус, Твоя мир, Твоето свято присъствие, Твоето свято помазание, Боже мой, да бъде винаги върху нея. Дай ме нормален растеж, Боже, в тялото си. Дай ме здраве, Господи. Дай ме мир в душата си. Дай ме спокойствие, Боже. Дай ме нормален растеж, Господи, Боже мой. Боже, аз се оставам Твоите святи и бащини ръце. И знам, че Твоята милост е голяма, Боже. Знам, Господи, че Ти ще пазиш, ще се грижиш, ще благославиш и ще защитаваш това дете, Господи. Моля Те в името на моя Господ и Спасител Исус Христос, Ти да бъдеш винаги пред, назад и странична стража на това дете, Боже. Нека Твоят мир, Твоята любов, Твоята благодат, Боже, да бъде винаги върху нея. Боже святи, аз благославям и майката и моля в името на моя Господ и Спасител Исус Христос, Ти да пазиш, Ти да се грижиш, Ти да благославиш и да закриеш тази майка. Моля Те и за бащата, Боже, благославям това семейство. Моля Те, Господи, Ти ни дадеш мъдрост, Боже, да сложиш сърцата и любов, Боже мой, която да знаят как да отглеждат детето си, да го възпитават, Боже, и да помогнат на детето си, Господи, когато порасне, да дойде в храма Ти, да търси Твоето лице и Твоето присъствие, Боже. Боже, оставя това семейство сега в Твоите ръце и моля, Господи Боже, Твоята грижа, Твоята милост, Твоята любов, Боже, винаги да бъде върху тях. Отче праведни, в името на Исус Ти благодарим и всички заедно казваме амин, Боже, амин, Господи. Може да седнем само за малко, да си дам и аз подаръка. Четырнадцать.
Така, приятели, знам, че сме малко, когато това дете се прибере в дома си, всички ние, които сме тук, сме приготвили по някакъв подарък за това дете. Но искам да ви кажа нещо. Какъвто е подарък да си взел, какъвто е подарък да подариш на това дете? Ако е дрешка, ще се скъса. Ако е играчка, ще се чупи, ще се изсвърли. Но вижте какво пише тук. Най-великият подарък да има Христос вътре в сърцето си. Когато има Христос, има най-доброто, което може понякога да се подари. Искам да подаря тази книжка на това детенце и ще помоля бащата нека да дойде. Това е книжка, когато порасне да я прочетете. Подарява ми първата е Библия, детска Библия, в която малката Петрака да бъде получавана в правилният път, който ще отведе в Божието царство. Искам да обещаеш нещо. Обещаваш ли да прочетете тази книжка на това детенце? Обещавате. Не го обещавате само пред мен или пред тези хора. Искам да кажа, обещавате пред Господа. Четете я. Просто помогнете, бъдете като тези родители, които доведоха децата си при Христос. Е, чрез тази книжка вие можете да доведете малката Петрака при Христос. Нека Бог да го благославя. Бог да пази семейството ти и тук. И Божията милост и любов да бъде винаги върху вас и домът ви. Сега ще спем една последна песен и след това можем да се приберете вече. Айде, брат Иване, да спем още една песен. Заедно всички да изкажем нашата благодарност пред Всемогъщия Бог за Неговата любов, за Неговата огромна милост, която Христос показва абсолютно към всеки един от нас, стоящите на това място. Знаем, че милостта на Бога е много голяма и Неговата любов е безгранична. Халелуя! Хайде, нека да спем още една песен. Ако искате, може да се изправиме и да пляскаме за Господа, да се радваме в името на Бога. Тук сте в Божия дом. Искам да ви кажа, че Бог каза и този ден вижда, че вие сте в градото, вашето присъствие в Божия дом. Но казва на Господа, че вие го почитате и обичате. Вечно остана,
Божията любов да бъде с всеки един от вас. Може да се приберете в дома си. Ake će, babo, dikte krasnička će, sa ilači, sa izorali. Ajde, sa stive stime, Avel, sarme čija te te barol. Ake mu kalake osim diseleva, mele lake laki daj pampersa. Len će, Dudom, Pepino. Ale će, babo, bomboj. Дали нит, дали нит, дали нит, мала джан! По турбичке с муке, на Андре Конту шедило турбичке с муке. Майка не Mamisiom, me boraki o marchaki a que dava cacate. Costuma, mo furon buias, na casandis but mamo. Unuki parvo tu, sa sto vestu kjavi, te baro, pedi orake, oto ne put merak ni des, te od radosti vojta čekar, te baro bu, pedi orake, pe baba ke, pe papuske, sa sto vestu kjavi, te ne rojel, te ne naso lujte, ode loro te tu kalbe da te vleski ću, vjaro na moja bok, ti te pa te ostaje. Tamati dekak, Ake cu simbiazla.
Eu îl las-o pe poschiari. Hadi bak seçim artık. Bir dakika. Ha, hadi. Hadi. Kere te şen yakşı. Kusina mari çay. Sasti vesti te ave. Mami, ay. Te kere la mare çiyen sa te la mani. Ale Marce, e barias male cu sindas tardas la. Postai. Ai costumi. La ti vestitel, te barul, la sua pete ne dictel. O del te la sa te blago costumi de la. Ca ce te la smita. Ca ne le? Ne da la du stea. Te barul lenza, te le la che la che da aver, tai 30 leva. Te le lopes che pampersa. Ai să vezi cum să zic, mi-e mai mult cam o chestie. Ai văzut ce pielă s-a făcut? Ce pielă? Vișu mi Ну,
Что чем вы? Давала? Я пошел мордеть, я пошел мордеть, я пошел мордеть. Нарус, ай, икин, икин, икин. Bomboica le schimbă. Adi, adi, adi. Ha, asta că era să vedeți snimca. O, pastore. Wow, prințesă, wow. Ui, hai de să stii vestit este de ora că te da deschi. Te babache, dar e moscui. Mă, ce-o fac eu la Așa mă, care prințesa, e prințesa de clen? Ara, cam te vorea? Vorea? Acum ai cum ai Haide, bine.
Чай Дмитрина обещала лаки кустуми. Ты куста обещала. Haide, dame, check la celiuca, te luize la miciaia, tine-i roel. Haide, Mișu, haide. Hache la copau, tot de la pe plemenicica. Ce ea? Tot le-n paletă putu-s, Mișu, de le-n de piate.
Marcei, o ce e cu timp, cu Mitcu? Haide, Mitcu, prezint că cați tu mare. Și dacă nu te mă aga și nu, că zi. Aici e prababa de la Ekmatori, da, vă mi-e puresa. Ia ce, tu pă... Vezi? Aici e. Da, mame, unu ce clev, ca te-l jileaz, nu s-ar tilev, ca nicu gătini nasul. Putrăte asta, babo, de jileaznă, ca tu leva. Așa, ai de mandat de clev. Tu n-ai de? Ai mica, n-a, niște ca, dar eu mandat, dar eu tu tare, papu, dar eu... Ca de un papu sov, da? Ai de babo, eu trebuie să arăci, da? Adesea, mă, rachet cu bombă, ca de smar. Haideți că asta e genișe. Haideți că asta e tot copilul în aproape. E baba de la Ekna Johnson șampoani, dava e cremi, mea unu, praunucica, tak na Johnson s-a pui. Da mi-e jiva e zdrava, o del, te del ma zdravi, s-a avre praunusem. Haide, te da. Haide, te baro jivu zdrava mi-e unucica. Avașii meu, cât avem? Nască, nască. Haide, am edat să lec stolci. Bari azi mă te halka, dacă e marge de țuiesc la tine pe el factorat. Ec pamper să da s-o hemda, că n-am mutrela la hiela, dar mă de știri să mă hatură. Haide, Mișon. Та сигурно ко вас би мамичко. Желязно тегъл бут зор, али хичте ни навсо. Хайде. Да са лайк паяко, сте наше леса, тя ли шил те пхирел? Са сте вие сте тя вел. Haide, babo, să stii vestite, să amenge catar, te sivi, tiri, sin amen, te hanzare, să amen, te cușe, să amen, babici, cotile, să che s-o mange, să babu. Asta ar ca la comingiu, a che, doa, si leva, da, tu tine, tu che pamper, să babici, cu. Asta. Hai. Dar mi ce-ai te aveți? Dar mi ce-a te veni? Hai. Hai, să mă dacă la ce ce și-a venit. Ei, mi-i coleg cu strâncita. Da, da. S-a strâns. Ale ce? Ale ce? Haide, Moni, tu si n-are... Haide, Moni, tu si n-are... Haide, Moni, tu si n-are... Haide, Moni, Merge și aia, dar nu Maria, dar... Dar rog de bebe tu, mele. Bravo! Aveam tot căsă mare la cât șlea, s-a strâns pe cel lângă pe barul. S-a strâns pe cel lângă pe barul.
Anche mo putala posto anche cacchessa. Oh Alisa. Anche le faccio stare le uomo qui. Te lo si zia le mi c'hai. Te baro. Te che le mi c'è sa Alisa. Ya mai nu mașa dica. Somai. Aici ta fără schimb de picioare. Mașa. Ta chiar eu care o moachi, ta cu acei mini desi o moachi. Te orele în te tobarci. Nici hai. Hai de da, de acă. Mi da mare la ce ce grivna. Ca să te vestite. Ište na sve, sepki dial zorali te ačo. Angela kicha. Ce papurkei? Așa haptără. Aște baron mi chai pepina, pepina. Aș cu ora să iei chiar ca na. Ce? Ce mă șe? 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 Am mai simt că am mic o lasă. Vrea tunca. Aștept că am mic, că chiar nu ca de neprecizit. Aci, lasi, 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 lasi. Lasi, că am făcut pe ei repi. Ai ce tu făcut? Ai ce tu făcut? Ai ce tu făcut? Ai Eu s-a stivesti signi. Ce dea mende pe zebru, bare moschi și școala. Bare moschi de acolo, dar te-ai zis, uite, vreau să te bară. Da, n-ai răsit. Da, n-ai răsit. Маски, да. Менахо.
Ah, que da sorte, mano. Marce, da ti je živa i zdrava rakija. Te barol sar me čija da ti je obena pevio. Sad. Kam bi mi čija za zdebo? Tike ga vidi. Tike ne tu žine la. Tike ne laka. Tike ne laka. Lastar tu dala ki ti je vi. Lastar tu dala ki ti je vi. Bebino, bebino, babo, bebino. Bra. Zajak, zajak. Stavka na kraju. Ne snimke sa šike, te mi snimke. Na kamera te te. E, bez snimke. Lepan tu čuri tu ti pokaži. Čam, maš će čak. Čakati mi tamo da gerti mi snimke. Nam tjela mande me kjeo, manda ki kjevi. Sada kjerotka li me lajda da se?